Какво представлява Excel и какво представляват отделните елементи от работния екран на Excel, ще си говорим сега. Ако искате да гледате други безплатни обучения от Мицев център, потърсете групата Office Academia във Facebook с 5-дневни безплатни обучения или се абонирайте за канала. Office Academia. Excel е изключително много ползван продукт във всяка една фирма. За обработка, съхранение, актуализация, анализ на данни. Почти всяка търговска сделка с по-специфични условия, с маркетингови елементи, се обработва и през Excel. Включително всякакви продажби в магазини, онлайн продажби, реклама, логистика, доставка, склад, продукция, транспорт, включително и персонала в организациите. Но да се върнем към екрана на Excel. На екрана на Excel най-отгоре се намира заглавната лента, в която виждаме името на файла и Excel. Вляво обичайно е тъй наречения Quick Access Toolbar, т.е. лента с инструменти за бърз достъп. Там са Save, Undo, отпечатване и други, както виждате, те могат да се добавят лесно. Вдясно, в зависимост от версията на Excel и дали сте си влезнали в акаунта, се извежда информация за акаунта на потребителя. По-надолу, нека да прескочим в ето тази голямата част, която е мрежа с клетки. Всяка една клетка има уникален адрес. Както виждате, преместихме маркера на клетка E3 и в случая колона E и ред 3 светнаха сиво, за да покажат къде сме. В някои по-стари версии този цвят е жълт. Можем да движим маркера или да местим маркера, като кликнем в отделна клетка с мишката, придвижвайки мишката върху нея, но можем да движим маркера и с стрелките на клавиатурата. Практически в Excel имаме огромен брой клетки. За да стигнем до последния ред, натискаме Ctrl стрелка надолу. Това е 1 милион или 1 милион 48 576. А да стигнем по последната колона, натискаме Ctrl и стрелка надясно. По този начин отидахме до колоната 16384 и това е абсолютният край на Excel. Ако разпечатате всички тези листове, без да променяте ширината на колоните, ще получим около 1 декар кашони с хартия. Представете си колко много информация може да съберем само в един лист. Връщам се в началото. Както виждате с две бързи клавишни комбинации Ctrl и стрелка в съответната посока. Това е клавишна комбинация, с която отивам до последната пълна клетка. В случая, тъй като нямаме пълни, отиваме до края. Слизаме малко по-надолу. Sheet 1 е листа, в който работим. Няма лимит за листовете, като може да добавим 2, 3 и така нататък. И съответно, когато изберем съответния лист, тапчето му е бяло и работим в клетките от този лист. Това означава, че в един файл аз мога да имам много декари с кашони хартия. Представете си колко много информация може да се събере само в един файл на Excel. Разбира се, трябва ни достатъчно мощен компютър да го обработи. Връщаме се в интерфейса нагоре. Лентата, която е сивата горе с Home, Insert, Page Layout, Formulas, Data, се нарича Ribbon интерфейс от панделка или лентата на панделката. Във всяко от тези тапчета имаме отделни команди, групирани в групи. Например, в Home първата група е Clipboard, защото това е групата, с която се копират данни или формати. И тъй като те се копират през Clipboard, затова се нарича Clipboard. Втората група е фонт, шрифт. Там са всички настройки на буквите на външния вид. Например, може да отсветим фона, може да отсветим буквите, като това ще реагира или ще рефлектира, когато напишем, например, едно число.
ето, то ще бъде червено, както го отцветихме. Третата група, alignment, подравняване. Там са инструменти, с които мога да подравна съдържанието на клетката в центъра, вляво, вдясно и други действия да направя, които ще разглеждаме по-нататък. Следващата група number е изключително важна, защото чрез нея може да променим външния вид на числата. Например, 1 да го направим 1 лев или 100%. Или пак да се върнем на 1 лев. Така че в Excel едно и също число може да се вижда по различни начини. Продължаваме с интерфейса. Отделните тапчета Insert, Page Layout, Formulas имат различни групи с различни команди, които се включват или се ползват в ситуация, която не трябва. Пак на Ribbon интерфейса имаме файл, който е тъй наречения Back Office или мястото, откъдето се записват, отпечатват, търсят файлове. В една много важна лента по средата между Ribbon интерфейса и работното поле, това е тъй наречения формула бар. Запомнете, ако по-бавно движите мишката и задържите мишката на определено място, то компютъра или Excel ще ви покаже името на това място. В случая виждате името на формула бар. Идеята на формула бар е, че когато в клетка имаме формула, в клетката се вижда резултата, а формулата се визуализира във формула бар. И също така, във формула бар се визуализират стойностите на числата, които са в клетки. Например, в клетка А1 имаме 1, а в нея се визуализира 1 лев. Виждате каква голяма разлика има. И накрая, финалната част най-отдолу е тъй наречената лента на състоянието или статус бар, в която имаме реди или информация за текущи действия, начини по които може да променяме интерфейса, да приближаваме, отдалечаваме и така нататък. Например, знаете ли, че в Excel мога да работя подобно на Word, на отделни листове. Ето, натискаме този бутон, който означава Page Layout, и в Page Layout режима ние влезнахме в режим, в който виждаме отделните листове. И можем да се движим по тях. Между другото, така изключително лесно се настройва за печат вашата таблица. И като приключите с Page Layout, се връщате в съседния бутон в ляво. Това е режим нормал, както до сега виждахме. И ако забелязвате, един пунктир се появи, който показва как ще се разпределят страниците. И долу в дясно има проценти, с които може да се отдалечим, така че включително да видим отделните листове. Това е на 10%. Или пък да се приближим, така че да виждаме по-близко отделните елементи в таблицата. По този начин в Excel въвеждаме данни, въвеждаме формули, обработваме данни. Данните могат да бъдат на отделни листове, Sheet 1, Sheet 2, Sheet 3. Може да сменяме имената на листовете. Можем да копираме листове между файлове. Или да съберем цялата информация на един лист. Съответно, в Home са всички инструменти, с които форматираме клетки, въвеждаме данни, форматираме данни, променяме външния вид на данните и въвеждаме някои прости функции, прости формули. В Insert е интересната част, защото там може да вмъкнете картинки, рисунки, Smart Art, може да вмъкнете диаграми, различни видове, може да вмъкнете линкове, текстбокс, различни символи, така че в Insert са елементите, които не са формули и не са числа. По-нататък в Page Layout настройваме външния вид на листа, когато ще се отпечата. Дали ще се отпечата на ширина или на височина, размера на листовете, маржинсите и така нататък. А формулите, те са сериозната част на Excel. В формула стаба имаме списъци от
функции, които могат да бъдат част от формулите. Всяка формула започва с равно, има аритметични знаци, може да участват и функции и в тапчето формула обичайно се намираме, когато въвеждаме, коригираме, тестваме формули. И в Data е най-интересният етап за анализаторите, който учим в курсовете Advanced нива, където има инструменти за анализ на данни, филтриране, сортиране, goal-seek, text to columns, data validation, включително Data Model е там. Нека да се върнем в Home. Обичайно, когато ползваме Excel, ние се намираме в този таб. Home или този раздел. И когато работите в Excel на български, той се нарича начало, така е преведен. Разликата между отделните версии на различни езици е, че самите надписи, самите думи са на съответния език, докато картинките са абсолютно еднакви. Така че ако ви се наложи да работите на компютър на друг език, на който Excel е на немски, френски, италиански или друг език, то ако сте запомнили картинките, ще ви е относително лесно. Текстовете ще си бъдат на френски, както са, а ако пък вие знаете там френски, немски, съответния език, то ще се справите изключително лесно. И една голяма изненада накрая, функциите, с които ще разглеждаме по-късно, са на съответния език, на който е Excel. Това беше накратко за интерфейса. За всички команди, които виждате в Excel. За други такива безплатни обучения, потърсете групата Office Академия във Facebook.